И здравейте, аз съм Айстефлес, това е следващия епизод на Survival Games в MC Gamer. Натам сме. Само че той ще се опита да вземе този чест. Не знам, трябва да съм първи. Не. Окей, този чест. Видях, че никой не го е взел. Изчезвам натам. Така. Не си ме видял. Омага, пак може да си крафна Iron Match. Пък може да си крафна Iron Match. Пак. Well. Добре, доста Iron вече. Нищо не мога да си взема. Не, тука. Сега се връщам към спауна. Моментално. Добре. Само си оправя инвентара. Просто чух, че някой идва и се изплаших. О, не. Добре. Така, имам 4 айрон. И едно дъма. Трябва да изфърля някъде айтемите. Ето тук. Така. Стрелите тук. Добре, ама ме страх всъщност да отиде сега точно спаун. Ще трябва да изчакам може би някакво време с регенна. Както и да мога да си направя, ще стрели. Но добре, това е тук. Долу е храната. Така. Добре, това ще го изфърля и това. Добре. Сега отиваме на към спауна. И след това не знам всъщност то честплей, че ми трябва. В първия момент също това си помислих, че ще умра. Просто бях сигурен. Бързо. Стори ми се, че видях някой. Искам да си направя стрели. Аре бе. 20 път ги бъркам. Добре. Сега да оправим айтемите. Това е тук. Това е тук. Готово. Да. Ще отидем да вземем ония двоен чест. Да видим, мога да има някой честплей за нас, ако някой не го е взел вече. Което малко ме съмнява, че никой няма да го е взел. Но, добре. Този ли го е взел? Така. Chestplate. Каска. 5 айрон имам. Добре, тук има някакви покуци. Лъка ще си го съедина. Това и това също. Ще си направим още един флинтен стил. Него го слагаме на 4. Така. Това го фърлям, това е храна. Готов съм.
Добре, сега отиваме към двойния чест. Макар че този ме съмнява да не го е взел. Все пак минал тука, т.е. сигурно го е видял. Взел го е. Нищо. Това си е храна. Сега там има честове. 3. Трябва ми Iron Chestplate и съм готов. Или дъма меч. И на това ще съм навит. Едно дъма ми трябва. Така. Това не е едно дъма. Добре, още стрели. Няма дъма. Пак няма дъма. Там знам, че имаш чест някъде. Може би вътре. Не, тук имаше, сигурен съм. Да. Добре, още една запалка. Това е добре. Тук пак няма да ма аре, бе. Едно, плиз. Добре, тук някъде честове. Имам 44 стрели и 9 мача почва след 60 секунди. Окей. Мисля, че сме готови. Поне така мисля. А дали сме, ще разберем след 30 секунди. Ще изям пържолката. Страх ме претърса честовете, защото ще ме е ят, ако видя дъма. Добре, няма да спирам да го целя с лука, защото имам твърде много стрели. Имам запалки и тук. Но този е full iron, сигурен съм. Да. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Олеле. Не. Той имаше дъма меч. Еми добре, това ще клипа, надявам се да ви харесал. Ако е така, дайте лайк. И ще се видим в следващото видео.